на 27 октомври тази година беше заснет клип с мое участие в канала на The Blade Studio. Искам да й кажа едно голямо благодаря, защото след клипът разбрах каква голяма сила имам и тази сила е да помагам на някой от вас, на повечето от вас, които следите моето съдържание. Ако не сте гледали клипа, ще го оставя някъде отдолу или на екрана ще си появи клипа в TikTok, за да го гледат. Бих искал да ви кажа едно голямо благодаря за цялата подкрепа, която получих в личните съобщения в Instagram. Без вас нямаше да стигна до тук. Както казах в клипа, успех без болка нямат, не спирайте колкото и да ви е трудно. Сега какво продължава за напред? Подготовката ми за фотосесия, да, тя продължава. Не съм се отказал от нея, но има малък апдейт, ако мога така да го нарека, че фотосесията ще закъснее малко поради причината, че не си сметнах времето както трябва. Мисля да си удължа подготовката с още 2 месеца. Фотосесия ще има, да, но просто ще е на по-късен етап. Това е от цяло това видео. Видеото беше с цел да изкажа своята благодарност и оценявайте това, което имате. Благодаря ви за цялата подкрепа, която се изсипа върху мен след клипа в Studio Blades. Ако все още не сте го гледали, ще оставя линк отдолу и ще го оставя някъде на екрана техния TikTok акаунт. Мерси, че гледахте това видео и сърдечни благодарности на вас и не спирайте да се борите за това, което искате. Успех без болка няма. Благодарение на Studio Blades канал ми се разрасна все повече, отколкото аз очаквах самия и така че сърдечни благодарности за тях, както на тях, така и на вас. Защото вие ме правите това, което съм в момента. Мотивирате още повече, както аз мотивирам вас, така и вие ме мотивирате мен да продължавам все повече да правя това, което обичам. Така че да, мерси, че гледахте това видео и сърдечни благодарности на вас и не спирайте да се борите за това, което искате.